благотворителен концерт «Приятели, помагайте!» в подкрепа на бедстващите села Слатина, Богдан и Каравелово и ремонт на къщата на щастието с подкрепата на господин Румен Стоянов, кмет на Калофер, 31 октомври, 19 часа, зала 1 на НДК, с участието на Иво Папазов и Бряма, група Ахат, Силвия Кацарова, Петя Панева, братя Аргирови, Нели Петкова, Дичо, Теди Кацарова, Нелина, Пепи Христозова, Дидо, Лилия Семкова, Кристина Иванова, Димитър и Христо, Мария Стефанова, Темелко Иванов, Живко Василев, Rhythm Studio Steam, София Gospel Core, със специалното участие на Оркестър Тракия, Георги Янев и Орфей, Младен Малаков и Бисери и ансамблите Шевица, Средец, Българани, Калоферските гайдари, учениците от училище Христо Ботев Плевен, както и духов оркестър и мажоретен състав Стефан Стефанов. Водещ на събитието Атанас Стоянов. Нека заедно обединим усилия в една кауза, от която зависи съществуването и нормалния начин на живот на хората, българите, нашите брати и сестри. 31 октомври, 19 часа, зала 1 на НДК. Билети онлайн и на касите на НДК, както и на eventim.bg. Очакваме ви, приятели!